Сега какво предстои? Ето с този телефон аз се свързвам с наша колежка, която е в метрото, за да съм сигурен, че в реално време през мобилната мрежа имаме връзка с тях. Това, което виждате зад мен, вече всички знаете какво е, но през мобилната възможност на широко лентовия достъп в метрото, ето този таблет в ръката ми, ме свързва с колегите в метростанцията и кадрите, които виждате, са кадри от реално време. Сега, в крайна сметка всички ще можем заедно да видим възможностите, които от тук нататък всички наши гости ще имат и естествено жителите на столицата. В столичното метро за тест на живо са Христо Ласков, Момчил Караболев и Никола Балов. Сега ще ги включим отново директно. Ето виждате, в момента това са нашите колеги, а един техен придружител ги снима с Xperia Z1. Те в момента са на метростанция Жюлио Кюри, посока центъра и след като покажат това, което са предвидили, само ще загаднат съвсем леко, че предстои една много реална, много интересна и вълнуваща презентация, ще дойдат тук при нас. Така че всички вие ще имате възможност да поговорите с тях, да зададете своите въпроси. И така, предавам лентата, сякаш се намираме в някое телевизионно студио. Продължаваме нататък. Руми, аз те чувам, чуваш ни и ти? Да, здравейте, аз ви чувам. В момента се намираме на метростанция Жулио Кюри. Това са и тримата младежи, които ще ви покажат реално връзка и какво може да се прави, поне част от това, което може да се прави в метрото по време на движение. До пристигането на мотрисата остават 2 минути. Това е Христо пред мен. Здравейте, Момчил и Никола. Това, което ще правите, момчета, разкажете. Ние ще покажем някои от нещата, които може да правите в метрото, благодарение на покритието, което вече имат операторите. Аз лично ще покажа стриминг на аудио, т.е. слушане на интернет радио в метрото, което също е една от най-полезните екстри, тъй като конвенционалното радио няма покритие. Момчил? Аз ще използвам YouTube, за да гледам новия сериал на БНТ 1/4 клас, тъй като той качем в YouTube безплатно, тъй като съм слушал някои епизода, ще използвам на максимум. А пък аз ще създам документ и ще го редактирам и ще го запазя автоматично след това Google Docs, което ще го синхронизира с серверите на Google, за да може да се използва по-стереотипи през стационарен интернет. Това е, което ще правим буквално след минута. Надявам се, че ще можете да изчакате, за да влезем в мотрисата. Става 1 минута. Ето тя пристига и ще бъде в нея. Вече сме вътре в мотрисата. Представям ви Христо първо. Аз ще започна. Значи, ето това е Google Drive, приложението на Google. Създавам и редактиране на документи. Ето сега ще създам свой документ. Ще напишем бързи текст. След това е натиснат ден. Документ ще се запази в моя акаунт в Google, където после мога да го достъпя и на лаптопа си. Това тук индикира, че всички промени вече са запазени и също документът ми е качен на сървъра. Съответно мога да правя всичко в Google Docs и Google Drive, мога да сменя шрифт. Всеки момент очакваме да се рефрешне този фрейм. Ето виждате, възстановява се сигналът. Защо Христо качи документ? Момчил? Аз се опитвам да гледам, много си гледам видео, HD видео, което идва от YouTube. Вече резолюция, това е един от епизодите на сериал, който съм изпуснал. Сега ще използвам да го догледам в метод. Както виждате, всичко работи много добре, всичко
в HD стриминга. Ето сигнала горе, там дали мога да се види. За мрежови индикатор. В момента използваме HD връзката. И последно, Никола. И последно нещо, пускаме интернет радио през приложението TuneIn Radio. Всеки момент очакваме и този фрейм да се обнови. Нормално е, дами и господа, все пак те се намират доста метра под земята в този случай. Много са юзерите около тях. За съжаление тази връзка се разпадна, което виждате, че минава през мобилна платформа. Сега обаче ще направим още един опит да се свържем с нашите колеги, които всеки момент ще бъдат тук при нас, които ще могат сами да ви кажат за тяхното изживяване в метрото и за възможността, която позволява системата. Ето ви отново. Все още сте в... Да не прекъсна, продължихме да гледаме филм, да слушаме радио. Ние се Така че при нас връзката беше чудесна. Да, и много бързо се възстанови, което наистина показва много ясно колко добра е функционалността. Само за да знаят всички наши гости, че тези кадри са в реално време, нека да помоля някой да отправи едно обращение към тях, тук, сега, специално за нас, колеги. Малко креативност. След колко време ще бъдете тук при нас? До една... Малко, може би до една минута. Окей, благодаря ви. Значи... Да кажа, да сте живи, здрави и оставка. След минутка започваме вече да измерваме времето. Очакваме ви тук. Благодарим ви и ние. Около 59 секунди само след предишната връзка. Нашите гости са тук при нас сега и в интерес наистина само ще помоля нашата асистентка с микрофона да заповяда при единия от тях, който сега ще може да ви сподели една интересна статистика относно направени от него изследвания относно скоростта в рамките на тези минути прекарани в Софийското метро. Така че сигурен съм, че Ицо ще има какво да ви каже на кой етап от неговото присъствие в метрото днес, при разбира се всички обстоятелства, които дискутирахме в работа на системата. Какви бяха показателите днес? Ами, здравейте! Всъщност, да, използвах класически инструмент за тестване на скоростта на връзката SpeedTestNet. И дори по време, в смисъл, направихме 7 теста общо вън и 2 отвънка, в смисъл сега, докато дойдохме на сам пеша. Значи, отдолу скоростта, средната на download е 7,6 мегабита, а на upload някъде около 1,7 мегабита. Тоест, горе-долу мегабайт секунда сваляне, което смея да твърда си е доста добър бродбенд. Всъщност, само секунда да погледна, за да не говоря на изус. Навън резултатите са някъде около 8,5-9 мегабита сваляне и близо 2 мегабита upload. Тоест, почти няма разлика между външна мрежа и тази, която е под земята. Супер! Това звучи наистина впечатляващо. Да, и всеки от вас, гостите, може да поговори с нашите колеги, които... Само, че прекъсвам, всъщност пика, който достигнахме, беше 13 мегабита и половина на download, което е близо 2 мегабайта секунда. Къде точно измерихте този пик? Това е на Жулио Кюри. Вау! На метростанцията? Да, пика 13? Да, пика в движение между Национален стадион и Васил и тук на Софийския университет е 10,75 мегабита, т.е. близо 11. Вау! И при положение, че става въпрос за работен ден, става въпрос за час, в който хората все още пътуват. По друг начин казано, натовареността в метрото, там и в системата е в общи линии близка до оптималните си, да не кажа максимални стойности. Така че, колеги, още тема за размисъл.